Най-големият геноцид над турци и мюсюлмани в Румелия и Кавказ, който не е написана историята. Американският професор Джастин Маккарти описва в книгата си «Изгнание и смърт», че геноцидът, извършен срещу турци и мюсюлмани на Балканите, е най-големият и неписан геноцид в историята. Маккарти започва работата си върху клането и изгнанието на мюсюлмани, предмет на книгата, случайно, докато изследва движението на населението в Османската империя по време на Първата световна война. Изследванията на Маккарти по онова време се състоят в изследване на това колко мюсюлмани живеят в Анадола и как техният брой се променя през 19 и 20 век. Резултатите от изследването го очудват, защото нищо, което е чел за османската история до тогава, не го е подготвило за ужасяващите смъртни случаи от този период. Статистиката показва, че 1/4 от мюсюлманското население е загинало. Маккарти, който не можеше да повярва, че загуба от такъв мащаб може да бъде скрита от историческите книги, многократно проучваше документите, които винаги го водеха до едно и също заключение. Не само по време на Първата световна война, но и през целия 19 век мюсюлманското население на Анатолия, Крим, Балканите и Кавказ е страдало от постоянна загуба на живот. Техните загуби си струваха допълнително разследване. През 1800 година е имало обширна мюсюлманска родина в Анатолия, Балканите и Южна Русия. Мюсюлманите са били не само владетелите на тези земи, но и мнозинството от населението и дори на места, където не са мнозинство, като например в по-голямата част от Балканите и някои части на Кавказ, те съставляват значителна част от население. Границите на Османската империя включват Крим и околностите му, голяма част от района на Кавказ, източен и западен Анадол, както и голяма територия от югоизточна Европа от Албания и Босна до Черно море. Дори сред много смесените националности от пограничните райони на Румъния и Южна Русия, които са географски наблизо, се усеща присъствието на мюсюлмански общности. До 1923 година само части от Анатолия, Тракия и Южен Кавказ остават като мюсюлмански земи. Мюсюлманите на Балканите бяха почти изчезнали, т.е. бяха измрели или бяха принудени да мигрират. Онези, които оцеляха, останаха в малки селища в Гърция, България и Югославия. Същата съдба сполетя и мюсюлманите, живеещи в Крим, Северен Кавказ и Руска Армения. Те също просто бяха изчезнали. Милиони мюсюлмани, предимно турци, бяха умрели, а други милиони бяха избягали в това, което сега наричаме Турция. Между 1821 и 1922 година повече от 5 милиона мюсюлмани са прогонени от техните земи. 5 милиона и половина мюсюлмани бяха умрели, някои бяха избити във войните, а останалите станаха бежанци и умряха от глад и болести.